Космосът крие огромно количество тайни и загадки. Учените всеки ден се опитват да открият нещо ново, като наблюдават процесите в тази тъмна бездна на несигурност. Въпреки това, наблюдавайки себе си от космоса, може да разберете не по-малко интересна информация. Аз съм Айхан Инфая и в това видео ще научите как една снимка от космоса обяснява цялата история. Сателитните изображения на земната повърхност са станали нещо обичайно. Картографските услуги работят във всеки мобилен телефон. Днес непрекъснато снимане дава възможност да се прогнозира времето с висока точност, да се контролират пожари и наводнения, да се наблюдава околната среда на нашата планета, както и обезлесяването, отводняване на водни тела и други процеси. Но нощната сателитна фотография на нашата планета се различава от обичайните снимки на земната повърхност. Традиционно Земята се снима от страната, която е осветена от Слънцето, но снимките, направени от НАСА в рамките на програмата Black Marble, напротив, показват нашата планета през нощта и осветена само от изкуствени източници. Използването на нощни изображения позволява да получим много по-точна и подробна информация за обекти, които сами по себе си са източници на светлинно излъчване. Това са светлините на градовете, на индустриалните съоръжения и други източници на изкуствено осветление. През нощта няма никакви пречки от слънчева светлина. Това позволява на учените не само да видят повече източници на електромагнитно излъчване, но и по-уверено да оценят техния спектър, т.е. да направят по-точни заключения за природата на източника. Събирайки подробна информация, можем да картографираме стабилни нощни светлини, съответстващи на стационарни обекти, градове, фабрики и вулкани. И чрез изучаване на промените в тази карта за дълъг интервал от време е по-лесно да се направят изводи за инфраструктурни промени, а не да се свързват с социално-демографски и икономически тенденции, като например гъстота на населението. При пръв поглед на нощната планета се забелязва, че свети изключително нееднородно. На някои места светещият град прилича на самотна звезда в нощно небе, на други на плътен куп от галактики. Плавателните реки са удивително осветени. Например, река Нил е много различна от общия фон. Милиони хора живеят по бреговете на тази река. Приблизително същата ситуация може да се проследи в Пакистан на река Инд. Също през нощта от космоса става ясно, че човечеството все още е ограничено до природните пейзажи. За целта просто погледнете Хималаите или например територията на Афганистан. Тук ясно се вижда, че има само няколко големи източника на натрупване на светлина в страната. Главните градове, свързани с една кръгова магистрала. Вътре в кръга няма светлина, тъй като на това място територията на страната е осеяна с високи планини. Също така е доста интересно да се види територията на Аржентина през нощта. На снимките ясно се вижда паяжната от източници на светлина, които образуват основните транспортни артерии на страната. Факт е, че много градове в страната първоначално са се появили като железопътни гари. За да се убедите в това, достатъчно е просто да наложите снимка от космоса през нощта с карта на железопътните линии на Аржентина от началото на 20 век. Подобен модел може да се види в Русия, където Транссибирската железопътна линия се простира на над 8000 км от Челябинск до Владивосток. Освен това, нощните снимки доста ясно отразяват проблемите на съвременния свят. Например, Северна и Южна Корея констатират рязко на снимките. Между Пакистан и Индия също може да се забележи тънка и ярка линия. Тази линия на държавната граница, която е установена в средата на миналия век, когато и двете държави придобиха независимост от Великобритания. Бариерите и яркото осветление върху нея са предназначени да предотвратят контрабандата и незаконната търговия между страните. Между другото, ако погледнете територията на Съединените американски щати, има ясно разделение между източната и западната част на страната. Но тук не става въпрос за политика. Разделата минава по стотния меридиан. Именно тук започва силната разлика в климатичните условия между отделните части на страната. Теоретично, ако се снима Земята през нощта от космоса, всеки ден и се анализира мигновено, промените в стабилните нощни светлини на големите територии може да се открият природни и причинени от човека бедствия, да се стигне до заключение за извънредни ситуации, прекъсване на електрозахранването и други. Освен това, използвайки този метод, може дори да се търсят бракониери в океана. Анализът на нощните светлини на морските кораби позволява да се откриват нерегистрирани плавателни съдове, като рибарски лодки, и да се контролират границите на зоната, където е разрешен риболов. Анализът на нощните светлини дори позволява да се оцени количеството петрол,
произведено в определено поле. Факт е, че когато се добива петрол, се образува страничен продукт, така наречен свързан газ. Обикновено се изгаря и анализът на интензивността на пламтящите факли в полето позволява да се прецени количеството изгорен страничен продукт и следователно количеството произведен петрол. Това дава възможност не само да се контролират петролните компании от екологична гледна точка, но и точно да се определи размерът на тяхното производство. Също така, използвайки този метод, е възможно да се гарантира безопасността на хората в сеизмично активните зони. Например, има огромен брой вулкани в Камчатка и Куралските острови. Те са разпръснати на огромни територии и е почти невъзможно да се проследят всички с наземни методи, с помощта на сеизмичните станции. Анализът на вулканичната активност от нощни изображения прави възможно прогнозирането на вулканични изригвания с висока точност. Така, например, през 2018 година, използвайки анализа на нощните изображения на земната повърхност, извършен в Института Курчатков, е било прогнозирано изригване на вулкан на един от островите от веригата Курил. За щастие, този остров е необитаем, но ако там имаше селища, хората щяха да имат време да се евакуират много преди началото на изригването. Гледането на човечеството от орбита е доста завладяващо, но много интересно е да наблюдаваме космоса и неговите явления и процеси. Останете с мен до края на видеоклипа, за да научите най-невероятните космически теории и явления, както и да видите планетата, която я наричат двойник на Земята. Представете си област в космоса, в която не може да проникне нито една частица материя. Тя изригва невероятно мощни потоци излъчвания и блести със силата на хиляди обикновени звезди. Нарича се бяла дупка, загадъчният антипод на черната дупка. Нейната концепция се появява за първи път през 70-те години на миналия век. И астрофизиците не се уморяват да си играят с нея и до днес. Ако хоризонтът на събитията на черната дупка пречи дори на светлината да достигне скоростта на бягство, тогава за бялата дупка този регион е абсолютен непроницаем щит. Не може да избягате от черната дупка и не може да влезете в бялата дупка. Ако си представите съществуването на такъв обект в реалния свят, той ще бъде невероятно ярък обект, излъчващ енергия в космоса с чудовищна сила. До сега астрономите никога не са наблюдавали бяла дупка. Някои физици смятат, че такива обекти не могат да съществуват в реалния свят. Въпреки това, се струва да се отбележи, че и черните дупки сравнително наскоро също са били просто красива теория. Всъщност учените дори са открили феномен в Вселената, който може да обясни съществуването на белите дупки. Името му е гама избухване. Това е едно от най-ярките и енергийни събития в космоса, по време на което за 10 секунди се излъчва повече енергия, отколкото нашето Слънце може да генерира за 10 милиарда години. Тъмна енергия. В момента учените смятат, че материята заема само 4% от пространството в Вселената. Повече от 26% са запазени на тъмната материя, но не може да докоснете тази материя. Няма да я видите нито с бинокъл, нито с телескоп. Това е така, защото тъмната материя е вид маса, която не може да се види. Всичко, което знаем за нея, е, че тя съществува. Това се доказва от гравитационните ефекти, които произвежда върху други обекти в космоса. Останалите 70% от пространството са заети от тъмна енергия. Учените все още не са напълно сигурни какво представлява, но смятат, че тази невидима сила е ускоряващият фактор в разширяването на Вселената. Според съществуващите в момента изчисления, първото време след големият взрив, тъмната енергия е била малка поради ограниченото пространство и тогава разширяването на Вселената се е забавило поради гравитационното привличане на тъмната енергия. Ситуацията се е образувала преди около 5 милиарда години, когато забавянето е започнало да отстъпва място на ускорението. В широко разпространена статия професор Лоуренс Краус теоретизира, че наблюдаването на тъмната енергия може да съкрати живота на цялата Вселена. Това се случва в резултат на квантовият ефект на Зенон, квантов парадокс, според който наблюдението на даден обект може директно да повлияе на този обект. С други думи, ако наблюдаваме тъмната енергия, тогава можем да променим нейният вътрешен квантов часовник, което от своя страна може да накара материята да се върне към по-ранна форма на своето съществуване. Дори и днес е трудно да си представим мащабите на Вселената. Тя е невероятно голяма. За да измерят нейните размери, учените използват метода на червеното отместване. Ако сирена на линейка някога е минавала покрай вас, вие сте запознати с ефекта Доплер. Когато линейката се приближи, сирената звучи пронизателно, а когато се отдалечи, сирената отново затихва. Същото се случва и с вълните от светлина, само че в малък мащаб. Учените могат да открият промени, като анализират светлинния спектър на отдалечените тела, най-силното червеното отместване на светлината, което можем да открием в наблюдаваната Вселена. Показва, че светлината е дошла до нас от галактики, които са на 13,8 милиарда години. През това време Вселената непрекъснато се е разширявала и в началото го е правила много бързо. Вземайки предвид това, астрономите са стигнали до извода, че галактиките на ръба на наблюдаваната Вселена, чиято
светлина идва към нас от 13,8 милиарда години, трябва да са на разстояние 46 милиарда светлини години. Нещата стават още по-сложни, когато учените се опитват да мислят за Вселена, която се намира отвъд наблюдаемото, за цялата Вселена. И така, учени от Оксфордският университет анализирали известните данни за обекти в наблюдаваната Вселена, за да видят какво може да се научи от тези знания. Резултатите са довели до нови оценки. Цялата Вселена е 250 пъти по-голяма от наблюдаваната. Двойник на Земята. След изстрелването на космически телескоп Кеплер през 2009 година, изследователите са открили приблизително 4000 планети извън Слънчевата система. Няколко десетки от които са възможни двойници на Земята, които се намират в така наречената зона на живот. Едно такова място е системата K2-155, която се намира в съзвездието Телец и е на около 250 светлини години от Земята. В нея живеят едновременно три суперземи, най-отдалечената от които е K2-155D, разположена в централната част на зоната на живот и според планетарните учени е най-близка по своите характеристики до Земята. Учените смятат, че на повърхността на тази екзопланета може да има вода и то в течна форма. Изследователите са направили това заключение благодарение на компютърно моделиране, базирано на данни от Кеплер и на земни телескопични наблюдения. Според компютърни симулации K2-155D също може да има атмосфера, а климатичните условия на нея да са подобни на тези на Земята. За по-точни заключения ще е необходимо подробно проучване на тази планета, по-специално определяне на точния радиус и температура на най-близката звезда. Хей, приятели! Това беше всичко. Аз съм Айхан Юфая. Какво е вашето мнение за този видеоклип? Видеоклипа хареса ли ви? Какво е вашето мнение? Долу в коментарите не забравяйте да споделите вашето мнение. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с кампанка. А ако наистина видеоклипът много ви е допаднал, то да го споделите в социалните мрежи. По този начин помагате на мен и на моят канал да расте и да се развива. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!